Едно от основните качества, които биха ни накарали да си купим този Olympus, е неговата оптика. Тук имаме широкоъгълен обектив с 12,5 оптично и 4 подцифрово увеличение на картината. То позволява безпроблемно заснемане както на близки планове, така и на широкоъгълни снимки. Това в комбинация с двойният автоматичен стабилизатор на образа, който Olympus са включили като базово приложение в VR 320, правят апарата доста приятен и лесен за употреба. При тест апарата показва много добро качество на заснемането на силно отдалечени обекти при 12,5 оптично увеличение на картината. За улеснение на работния процес помага и функцията Intelligent Auto. В този режим апаратът разпознава 5 най-често използвани от вас сцени и избира най-подходящите настройки на апарата спрямо фокус и експозиция. Имаме и технологията CAT за корекция на сенките. Друг показател на оптичното устройство, на който трябва да обърнем внимание, е 14 мегапикселовата матрица с CCD сензор и максимална резолюция на снимките 4288 към 3216 пиксела. Така снимките, разпечатани дори на фотохартия с размер А3, имат качество, трудно отличаващо се от това на направените с далеч по-скъп професионален фотоапарат. VR 320 поддържа и снимането на HD видеоклипове с резолюция 720 към 1280 в AVI формат. Освен всички останали благинки, в менюто на този фотоапарат забелязваме доработена спрямо предните поколения функция за разпознаване на лица. Благодарение на нея, до общо 16 са лицата в кадър, които могат да имат перфектен фокус и експозиция. При това останалата част от кадъра остава в не по-малко коректно експонирана. Като заключение можем да кажем, че VR 320 е едно много добро предложение, съчетаващо цена и качество, предлагани за нея. Стойността на апарата е около 320 лева.